Nasıl sağ da sesin iyi mi? Bilmiyorum. Mali yasın üstünü düzdüm. Daha gülüyorum peyzaj. Те на плажа трябва по един лев за вълнички. И колко му зарежда резервуар? Уа! Как беше? Ако искаш, дай малко е тука, само да снимаме. Я чим, така блести. Thank you.
Кой кара по-добре? Не се предава, ама.